И здравейте, това съм аз, Радослав Илиев. От регистрацията Радослав Илиев, това съм аз, Voxen HD. И тук с мен е... Илекс 30. И той днеска ще ни представи новия сървър. Здравейте! Това е нов сървър, много як, ай пише в описанието. Друзете, може спечелите фри ранг. И... това е. Кажи някой за какви... Ще има всяка седмица евенти. Бомби. Какви по-точно, какво ще има в тях, кажи? Дей са мърда много. Ми, енчант брони и нови ларпо ще има. Друго нещо ще има ли? Ми, не сме измисли още. Тей, да ни разкажеш малко за играчите. Гледам, че тук има някой рови в печката. Да. Нещо да ни кажеш за тях? Еми, оцеляват си. Има правила. А, да, забравя. Ще прочетете. Ето, даже още един влезе. Тъй, сега да. Ще прочетем правилата. Първо, не досажда на админа. Второ, не спами, ще те кикна. Трето, не псувай бан, не лъжи, не кради бан IP. Пожелаваме приятна игра. И тук е така, нали са опътили, откъде се излиза... И оцелявате на воля. Да, тук има правописна грешка, трябва да се поправи. И няма още почти никакви плагини. Да, забравих да кажа, че тоя сервер е за най-новата версия 1.75. Да. А, тя е лес. И... какво друго да кажем за сервера? Много як е. Видите, тук влизат хора. Влизайте. Базикаме с тях. Е, сега ще убият аз. Не, че това е жена. Чуко, само грифи. Ето, видяхте, умря като куче. И да, за този сервер ще има много клипчета на него ще снимаме. Даже в оня PvP Fantastic Gaming сервера няма да изоставам и аз там да снимам. Но не съм се развил още, защото интереснаха мапа и да. Ако ни хареса как оцелявате, може спечелите фри ранг. Да, забравя да кажа, че ако ни хареса как сте се развили и как се държите с другите хора да не псувате, ще ви дадем гейм мод. Пък може и да ви опнем за ранг. Не знам, ще видим. Там без гриф. Да. От време на време ще рескаем мапа. Няма от време на време, ми на всеки месец се рестартира мапа. Е, не ба всеки месец. Всеки месец. Те съм го изчислил. За един месец, колкото се развиете, че има PvP зона, за целия сервер е PvP. Да. Само без... да се биете на спон. И... тако, ще има и джамп, но ние днеска отваряме сервера, вчера го отворихме. Правихме базици, рестартирахме мапа и сега почнахме да викаме хора да играят. И да. Друго какво да кажа, какво да кажа. Камито ни струва, и тоф ни струва. Ти ли бе, мангал? А не бутай при мене, бе. Да, и това ще е клипчето, някакво друго да кажа. Ако Илекс има да казва нещо, да казва. И не. И не. Добре, и това беше от нас. Чао. Да, чакай, бе. Дано ви харесало. Дайте subscribe и харесайте видеоклипа. И се абонирайте за мен. Чао.